Вейте твичери! Вейте твичери! Днес ще обсъдим щукарския сет или по-точно сетовете в Twitch Fishing Site. Какво означава сет? Това означава от примамката до вълхното, до макарата, до въдицата, абсолютно всичко, което ви е необходимо да започнете един риболов. За даден вид риба или за дадени видове риба, зависи което вие предпочитате. Затова, когато отидете на сайта twitchfishing.com и си поръчате някой от сетовете, задължително трябва да се чуем с човека, за да разбере той къде лови или къде мисли да лови, с какви риби иска да започне да лови. Обикновено това са кефали, щуки или пастърви, костури, за да изберем най-подходящата въдица за него и съответно какъв е бюджет, за да се знае горе-долу къде да започнем, какви макари да вземем, каква въдица и каква акция. Почвам от самото начало. Тук имаме един ултра-мега-гига-сет за Англия, който трябва да го изпратим спешно, понеже момчето иска да ходи на състезание. Ще е едно от най-големите състезания по спининг риболов в Англия. Може да го видите в канала на Димитър Николов, той ще ходи там и ще го заснеме. Линк към канала му ще го оставя долу в коментарите. Той ме покани и мен, с удоволствие би отишъл, но за съжаление имам други ангажименти и няма как да отида там, а много ми се ходи, защото ще е 4 дена, въобще ще е изкъртвано от риболов щука. Нещо уникално. Да не се отплесам от темата, ще го гледаме в канала на Димитър Николов. Започваме с въдицата. Тук сета е тясно специализиран за щука. Въдицата, която избрахме с него, е дагети. За тази въдица мога да гарантирам и затова му я препоръчам, защото съм със същата и я ползвам от 5-6 години. Виждате колко се е състарила. Това е първото дагеки, което е внесено в България. Е моето. За щука почти не го сменим. Малко по-късно ще ви обясня защо моята въдица е тук, така че не пропускайте нито една секунда от това видео. Надявам се да ви бъде много полезно. Акцията на въдицата е 3,5 24 грама. Тя е екстра, екстра, екстра фаст и това по никакъв начин не отговаря на самата и акция, защото може да мятате примамки, които са по 24 грама без никакви проблеми и да ги твичвате в течение дори. Няма проблем с примамки като Pointer 100 да ги твичва дори в силно течение, така че има голям запас, голям гръбнак и как аз лично се доверих на тази въдица, когато изкарах една штука към 3 кг със се туфата водорасли на един пресъхнал вече гьол, за съжаление. Строя позволява да мята от примамки, които са от порядъка на 5-6 грама, до примамки, които са над 20-25 грама дори. Може да надхвърли над акцията. Имам един приятел, който мята един еткъв джърк 50 грама. Дори лови штуки с него, аз лично повече от 30 грама не мятам с него. Размера, който е подходящ за штука, е между 2,40, 2,50, някои колеги предпочитат и 2,30, 2,20 по-къси. Това пак според зависи какво разстояние търсите, къде се провирате, на какви места ходите. Всичко това принципно се обсъжда, за да изберем най-подходящия вариант. Стигаме до макарата. Понеже въдицата е с къса дръжка, за да е удобно да твичвате воблерите, по-добре се балансира с макара 4000. В случая сме избрали Shimano Stradic. Цена качество, това е най-добрата макара, която има в момента на пазара. В случая момчето искаше да му се тунингова, затова я пратих на Асенката. С Асенката сте гледали много клипове, които сме правили за макари. Може да ги видите долу в описанието или в плейлистите Spinning Риболов за начинаещи. Какво е направил Асен? Тези 4 втулки ги е заменил с лагери. И макарата върти повече от перфектно вече, след като е набухана с тунинг. Пишете долу в коментарите, искате ли да направим тунинг на Shimano Stradic и на каква макара още искате да направим тунинг, ако това го позволява. И напишете модели, аз ви обещавам, че рано или късно ще направим клип с Асен на макарите, които сте написали. Макарата аз моята съм я балансирал с Shimano Stella, която е доста мърлява, личи си, че ми е работното куче. Тя ми е подарък от брат ми, това е модел 2007 година. За всеки случай съм си взел резервна корона и пиньон, така че, защото вече няма части за нея, така че като се изхъби, да мога да си сменя и да си имам чисто нова макара. Най-важното, което трябва да изберем, са въдицата и макарата. След това влакното. Лично аз, като някой ми поръча сет, първо го питам дали изобщо е ловил с плетено влакно и след това решаваме според бюджета какво е избрал. Ако не искате да хвърляте много пари за въдици и сте избрали по-нисък бюджет,
а пък никога не сте пробвали с и не сте мятали плетено влакно, тогава препоръчвам 4 нишковото влакно, защото това, ако е, това в случая е 200 метра 55 лева, 150 метра 4 нишково е 26 лева, което за старт е много по-добре да стартирате с влакно за 26 лева, да го съсипете първо него, да го видите, да усетите дали ще правите бради с него. Брада означава като метнете и да се навия на топка, съответно 20 метра от влакното ви заминават. Скъпото влакно боли. Аз съм имал и влакно от 100 лева, 150 метра и като си го сметнеш левче на метър, просто те боли главата. Така че за начинаещите, които първо започват и никога не са използвали плетеняк, им препоръчвам 4 нишков. В този случай е 8 нишков, по японската нумерация е размер 1 и 2, което не е дебело, не е и тънко, междинен вариант. Имам една, която е 1 и 2 и имам една, която е двойка плетеняк, която кога да ловя в мега яките клечки, знам, че очаквам големи щуки, тогава си позволявам да сложа много дебело влакно, може да видите тук какво се случва, като ви удари голяма щука в клечки. Чупи клоните с влакното, така че трябва да сте подготвени. Да, голема е, мисля, че е щука, щука е брат, щука е, голема е, крокодил, още един, още един. След влакното следва фурокарбона, в случая съм избрал регенератор. Регенераторът е добър заместител на фурокарбона, той е твърд монофил с ниска разтегливост и за разлика от фурокарбона не е скъп, той е нещо средно между 6-7 кинта, докато фурокарбона е между 20-30 лева. В никакъв случай не ви казвам, че няма да ви предаде щука, ако ви удари на регенератора и влезе вътре в зъбите. Мен така ми предяде 0,50, колкото е и това, но пък увеличавате калванетата в бистра вода и при мнителни щуки. Това му е риска, иначе ако искате да не ви преяде, ето е това, е гарантирано. Това, то всъщност пак е регенератор, който е 60 см и е с диаметър 1,20 мм. Значи това е корабно въже, това трябва да удари някаква гигантска щука, за да го преяде. Виждате за какво стане въпрос и колко е дебело. Може да метнете и дедфолт, защото има ясно изразена игра, но по принцип на тези приманки им се убиват играта от тези полови. Затова трябва да мятате нещо от сорта на ето е тези змьорки, които са по 20 см. След малко ще стигнем до приманките, искам да ви покажа всичко. След това следват карабинки, поводи, както видяхте фурокарбонови, метални. На тези има метален повод, те се вграждат така в силикона и мятате с тях. Малко по-късно ще ви покажа. Нямам развален комплект и удоволствието той да си ги направи. Сега и варет на навиването на влакното. Имам отделен клип как се навива влакно на макара, защото се оказа, че е доста сложно за някои колеги, които те първа стартират. Това вече направихме опцията на сайта да навием влакно. Навием и влакното. Може да го напишете в коментарите в поръчката или след разговор с мен или с колегата Дани. Какво е необходимо при един сет се ориентирам според вас. Все още се учи и се опитвам да намеря най-доброто решение, нали, което да е за вас. Това беше едно от нещата, защото имаше един колега, който ми се обади. Явно, че са се е запалил по спининга. Много му е кеф да лови на спининг. И ми звънна и ми каза, абе аз навих модофилна подложка, както гледаше в клипа. Общо взето си беше навил фурови карбоновия повод за подложка, което излиза доста скъпичко да навиеш фурокарбонов повод за 25 лева за подложка. За подложка ви е необходимо влакно от 2-3 лева, не по-дебело от 0,25, 0,22, 0,25 и го навивате тук на шпулата, след което за него връзвате плетеняка. И го навивате. Сега след малко ще ви покажа при мен как се е получило и защо е толкова сложно да се нацели точно до ръба на шпулата и точно до къде трябва да ви дойде влакното. 1-2-3 мм под ръба на шпулата. Просто не трябва да е прекалено изпълнена шпулата с влакно. Не трябва да е и прекалено празна, защото ако е прекалено празна, това ви вреди на кастинга. А пък ако е прекалено пълна, даден момент като метнете силна приманка, се получава ето това, от силата на изстрелването се получават бради и влакното ви се връзва на възел и трябва да къст. Така че е много тънка граница, къде да сложите влакното. В случая тук трябва да се навие още може би 15-20 метра монофил, за да дойде точно на мястото. Общо взето това, което съм скъсал, трябва да го навия отдолу на подложката. Как става това? Ако тепърва започвате и нямате втора макара, с която да навиете влакното първо на тази макара, след това да навиете монофила на тази и да издърпате влакното от тази на тази, взимате един буркан и почвате ръчно да навивате на него, което отнема време и нерви, защото може да не стане от първи, може да не стане от втори, може да не стане и от третия път. Особено ако нямате опит, става малко по-трудно.
Затова предлагаме тази опция на Vim и блокнот. Линк към въдиците, на която се спряхме за колегата, може да видите долу в коментарите. Е това MPP, което е много по-бюджетен вариант от дъгекито. Така че ако се спрете на някои от по-ефтините сетове, има и по-ефтини въдици за целта, както и по-ефтини макари. И тази ще ви върши работа, и тази ще ви върши работа, естествено с тази е по-голям кеф. Или всеки според това колко пари е решил да отдели за това хоби, да види дали ще му хареса или иска да апгрейдва нагоре. Тази макара, с която сега си навивам в окното, беше една от първите ми скъпи макари, която раздавах една седмица флайери из цяла София, докато живея в Студентски град, за да мога да си я позволя. Мисля, че беше нещо от сорта от 95 лева, намалена на 75. Бяха тежки времена, 2008 година след предишната криза. Сега стигаме до най-интересната част, приманките, хора. Е, сега ще ви покажа за колко много приманки става на въпрос. Има два варианта при приманките. Или първо си взимате сета с въдица, макара, вълкно и поводи. И 2, 3, 5, 10 приманки. И след това си набавяте. Примерно така съм почнал. Всеки месец съм си купувал по една, две, три примаки и така съм си набавил оборудването. Ако имате възможност, взимате всичко на куп и директно почвате да ловите, ако не го правите с времето. Сега ще ви покажа точно за какво става въпрос и какви примамки съм взел тук на човека. Малка змьорка, голяма змьорка и шадове. Доста ефективни примамки при риболов на щука. Монтажа е следния. Може и с офсетни куки с листок, като ето тези, например. Тик, сега ще ви пусна клип как действат тези куки с тези канибали. Също така и с змьорката, и на това съм имал доста добри удари. Тук имаме едно канибал комбо. Доста ефективни се оказват тези силикони за щука. Не са скъпи, а получавате доста силикони да си късате. В началото това е доста добър сет. След това имате мъд дигъра, той е предназначен за бяла риба, но добре лови и щука, когато е по-капризна и иска по-тънки, по-издължени примамки, типо клей. Тук обаче вече има нещо мега интересно, хора. Това, което виждате в момента, е Lucky Craft Short Bill. Не пойнтър, виждате пойнтъра с каква лопатка е, доста по-издължена. Това е Lucky Craft Short Bill, спрямо от производство, няма никъде къде да го намерите. И наистина вече не се произвежда. Пробвахме Lucky Craft да ни произведат, както ни произведоха Jackson и Deadfold. Те отказаха. Това е примамка, която е спряна от производство. Опаковките са различни, защото едната е за американския пазар, другата е за японски. Те са много ловисти примамки, много лесно се водят и имат супер интензивна игра. Тя ги взех от колекцията на един приятел, тези от вас, които ме следят от повече години. Преди YouTube канала знаят, че Short Bill беше предишния Deadfold. Имах 2-3 години пауза, докато намеря нов воблер, който да има качествата на шортбила и да лови штуки като него и да е лесен за употреба на всички. Историята за щастливия воблер може да я видите в Fishing Mania форума, може да я прочетете. Ще оставя линк долу в описанието да я видите. Супер интересно четиво с 40-50 страници преди да стане ютубър. Както ви казах, един мой приятел от шортбил манията си е складирал, дойде пред нас с един багажник шортбили, хора. Аз взех 40 бройки, така че който иска може да ми пише или може да поръча. Не съм ги качил на сайта, предлагам ги само в сетове, кутии, може и по единични бройки, така че може да се свържете с мен, ако искате Lucky Craft Pointer Short Bill. Общо взе това, което няма как да си намерите, особено за човека в Англия, е тулинг на макара, което там е доста скъпо и не се знае кой и как го прави и дали изобщо се прави. Тулинг на макара и такива примамки, които няма къде не намерите никъде. Минаваме към въртележките, най-добрия приятел на начинаещия и задължителна примамка за напредналия. Въртележката е най-лесна за употреба и хваща най-много риби, дори и когато са пасивни. Наистина, тези примамки са задължителни. Същото важи и за клатушката. В случая съм намерил клатушка моска, която пак е лимитиран цвят. Моските също са спряни от производство, от тях са ми останали 2 или 3 броя. От време на време, когато успея да ги изнамеря някъде в Италия, ги слагам по Twitch Fishing боксовете за щука. Също много интересна примамка, която се е доказала през годините, но също спряна от производство. Също успешна примамка, с която съм ловил доста риби. Тук идват CC-тата, тези вибриращи примамки, които също са много лесни за употреба. Вижте сега видео какво прави с това CC. Риба е голяма. Трябва да дигнем котви. Мисля, че Fish Black Minnow малък размер, тройка размер, също много добра примамка. Както и Twitch Minnow, доста добър и ефективен воблер на прилична цена. Естествено съм подготвил и 3 Deadfold. Lime, Gender и Perch. Много добра примамка и реалистична, вижте как хванах щука от първия път с нея. Тук има още един
4Play Fire Tiger и вече почват силиконите. 4D пърча, Duck Frog, като виждате, че е спечелила примамка за годината. Доста от вас са виждали примамки жаби, които минават отгоре по тръбите. Имате страшно много кълванета, но не се закачат. От Savage Gear са решили проблема с тази единична кука, която добавят към комплекта. Може да разгледате тази примамка в сайта, ще оставя линк в описанието и за нея, така да се елиминират празните кълванета. Това е друг роуч, който е слайдър. С такива примамки се ловят успешно щуки, басове. Същата като тази, но без лопатка, тази вие я водите и общо взето това е движението така настрани. Тук става по-интересно, това е Twitch Fishing Box-а и тук е Genchu's Mouse. Това е мишката на Genchu. Какво представлява тази мишка? Естествена козина от някакво животно, нямам представа точно от какво. Тази била доста успешна, червената глава с белите очи. А, едно малко човече, снимах го, заснех го, един малък штукар. Да, тази внимавай чукките. Ето я какво представлява мишката на Genchu или Genchu's Mouse. Доста успешни се оказаха тези примамки в Англия. България също работят, аз съм ги провал. Тях също може да ги разгледате на сайта twitchfishing.com. Handmade изработка е, така че се чака между 2-3-4-5 дни, зависи колко е натоварен Genchu. И от тях успях да му взема 3 бройки. Тук има късметче, щом спининг сета е твой, по штуките ще има яко бой. И тук вече има доста подаръци. Twitch Fishing шапка на FlexFit. Има такова штукарско зелено, което е регулируемо, но тази е на FlexFit. Метър, с който да си мери штуките на състезанието. И лимитирана буза Twitch Fishing не изяжда и мечтите си. Както и подарък голям локър. Както виждате, има лека дупчица с този локър. Може и да пляка като попър. Много готин цвят. И това също е към отдел подаръци. И за всеки сет имате отстъпка и някое друго подаръче. Ако долу в коментарите има 30 коментара, направи същия клип и за лайт сет, ще го повторя същия клип с лайт примамки за пастърви, кефал и костур, защото тези горе-долу се припокриват и може да се заловят с една въдица. Минимум 30 коментара и правя такова видео. Надявам се да ви е било интересно, също така да ви е било полезно. Плейлиста за начинаещи може да видите тук, той ще ви е доста полезен, там има много информация, която съм събрал през годините. Изгледайте го целият, там може да научите много за примамки, техники на водене, как се води воблер, как се води силикон, как се води локър, общо взето всички видове примамки, имам видеа за тях. Ако сте фенове на штуката, тук е штукарския плейлист, в него има мега яки видеа, има и такива видеа, които ги няма никъде по света, като например как хващаме 7 кг и половина штука, два пъти за 24 часа. Това наистина беше чудо по Коледа, точно на Бъдни вечер. Може да го видите този клип, наистина е брутален и няма втори такъв в интернет. Чао, пичове, и успех! Отивам да им избивам зъби. И дойде времето да изтеглим наградата Въдица и Макара. Тази въдица можехте да спечелите, ако се свалите приложението FishMap. Такива бяха условията. Ще пусна още една този месец, така че следете видеата изкъсо и ги гледате изцяло всичките, за да не пропуснете нещо. Ето я въдицата, много яко прачле, за парите си е уникално. Доста дълго време беше изчерпана и нямаше налична. Сега пристигна единствените бъдица на сайта twitchfishing.com. Там може да ги видите в комплект с макара, може да си я вземете и без макара. Така, да видим сега кой ще я спечели, да видим сега кой е късметлията, кой ще си има чисто ново комплектче Shimano Siena и въдица Рон Томсън. Та-та-та-там! 1117 коментара уникално. Лудница! Стартирам. Джурка се. Дано се записва. Иво Ковачев. Наистина се надявам това да се записва, защото тук нещо ми пише, че не се записва. Е, уинера. Иво Ковачев, свържи се с мен. Аз ще ти пиша тук коментар. А, той е насложил и рима, хора. Сега ще ви го израпирам. FishMap е кода, спининга е на мода. FishMap е кода, спининга е на мода. Честито на колегата с разпера, дано всички имаме този късмет. Е, че той готин коментар, заслужи си въдицата. Честито, Иво, пиши ми, доставката е поемам аз, радвам се, че ти спечели, защото коментарът ти е готин. Айде и до следващия път, не пропускайте видеата, защото ще има и тайни кодове. И този път тайните кодове няма са да пишете в коментарите copy-paste essay. Еми ще са най-бързия, видял видеото. Видял кода, отива на сайта, пише кода и печели продукта. Кода ще е генериран така, че само един може да спечели. Тоест, като отидете на сайта, поръчвате продукта, вкарвате кода и той ви го дава на 0 лева, 0 стотинки. Следващите вече и да го поръчат, ще се таксуваме. Успех, най-бързия печели, така смятам, че е много честно, вместо да
Има хиляди коментари, копи-пейст, кой е видял кода, кой не видял, просто копират коментарите. Радвам се, че бях с вас и можех да ви покажа щукарския сет. Пишете в коментарите долу какъв сет да ви покажа следващия път, за кефал, за пастърва, за морски риболов или за нещо друго. You name it! Айде, чао и до скоро, пичове! Тук може да видите плейлиста за начинаещи, а тук може да видите нещо много интересно.